мои стихове. Поезия от мен извира. Душата моя не позира. Сърцето в пулс, ритъм люлее. Стихът ми ясен, песен пее. С думи точни разбрани, на място с рими обиграни. Истински неща разказвам, смела съм и го доказвам. От истината ви боли някой, знам. Нали? Разпъвана на кръст Голгота, дава ми се ясна нота, да изчезна, да се скрия, земята черна да изгня. Цитират и ясно, и опасно. Не се срамуват да го кажат гласно. Та секира още ли е жива? Устата затворети, че тъй не бива да хули и сече, нарежда. Не уморява се, глава не свежда. Дори с еротика вилнее, все още за любов купнее. Правда, страст, нежност раздава, наточена, калена, здрава. Но имам и приятели добри, които ми обичат и взори по сайтовите ми следят, с любов, с желание четат. За тях в този хубав ден на поезията съм в плен. С целувка ги дарявам, за тях ще пиша и оставам.